Здравейте, приятели! Днес ще видим технологията на Синджента в отглеждането на конвенционалната рапица. Интервю от OptiTech Expo в Кубрат. Pulsar Plus – решението в слънчоглед от BASF. Барбан Барбанов. Жътва на пшеница по технологията на Summit Agro в Павликени. Демо опит в Царевица на Дюпонт в Тръстеник. Atlantis Flex и секатор опит от село Мизия. Жътва в село Слатина, технологията на Тимак Агро. Рапица от нова генетика на Euralis. Петю Христов, Червен бряг. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. OptiTech Expo 2018, Кубрат. Внушителна демо платформа, в която всеки от земеделските производители, които я посетиха, видяха продукти и технологии, подходящи за условията на техните стопанства. Тези, които ще заложат на селекцията, растителната защита и туренето на Синджента в рапица, сезон 2018-2019, няма да сбъркат. Пълна технология за високи добиви и рентабилно производство в конвенционалната рапица. Това показа Синджента в Кубрат по най-категоричен начин. Водещите хибриди от нашата генетика са Везувио, който и тук се представя прекрасно. Също така хибрида, който е за втора година на пазара, Bluestar, се представя изключително добре и производителите от района така привлече тяхния интерес. Bluestar, който е за втора година на пазара, с неговото изключително представяне, както зад мен се вижда, хабитуса му изключително добре, разклонен е чудесно, заложил е хубави шушулки и очакваме един много висок добив от него. Това се видя от производителите от района и вярвам, че това ще е един от успешните хибриди в кампания 2018-2019 в рапица. Също така един от хибридите, на които ние ще залагаме, не само поради високите резултати, които имаме от опити, но и от представянето, което има в района. Демо платформата не е изключение от тях, това е хибрида Harness. Освен хубава генетика, тук и растителната защита е от значение. Какво представихте днес? Абсолютно. Синджента като компания, която предлага абсолютно пълно портфолио в генетиката, в конвенционалната технология, ние предлагаме пълно портфолио в растителната защита. Тук беше представена растителнозащитната програма на Синджента, включваща Теридокс. Теридокс е един почвен продукт, вярвам, че всички земеделски производители го познават. Прилага се след сидба преди поникване на рапицата, който дава изключително добър контрол срещу широк кръг от плевели в първоначалните етапи от развитието и това в едни екстремни условия, каквито се наблюдават в последните години, дава изключително добро предимство на рапицата. Посевите зад мен са такива, именно благодарение на отличния контрол на плевелите в началото на вегетацията. По-късно в вегетацията, срещу житни плевели, в част от нашата технология и новия хербицид на Синджента, новия балурицид, това е зетрола. Зетрола с неговото изключително бързо действие на едногодишни, многогодишни житни, в това число и балур, дава предимство на рапицата и я освобождава от конкуренцията на плевелите, така че културата се развива в оптимални условия. Важен елемент от технологията е и нашия растежен регулатор и фунгицид, Топрекс.
приложението му на есен дава едно по-добро презимуване, по-добре развита коренова система, съответно едни по-здрави растения и по-добре влизащи в зимуване. Това е предпоставка за едно мощно и бурно развитие на културата на пролет. Част от технологията на пролет е отново Toprex. На пролет дава едно по-добро разклоняване на културата, запазва е чиста от болести и това, което прави също Toprex, е да синхронизира цъфтежа. Този синхронизиран цъфтеж и съответно озряване е предпоставка за едно дружно озряване на шушулките и съответно по-лесно прибиране на културата. Следващия елемент от технологията на пролет е приложението на нашия фунгицид Amistar Gold, който за втора година предизвиква все по-голям интерес. Amistar Gold, освен защитата от болести, дава едно предимство, зелен ефект. Т.е. културата по-дълго време е в вегетация, съответно функционира по-дълго време и натрупва добив. Третирането с фунгицид съвпада и с приложението на торовете за лисно подхранване. Синджента от тази година има нов продукт, който е уникален. Това е Voxal Bor Plus. Той е уникален поради няколко факта. Първо, има много високо съдържание на бор. Бора не е единствения елемент, който е част от продукта. Това, което го прави различно и уникално на пазара, е, че Voxal Bor Plus притежава буферираща способност. Т.е. в резервуарна смес с други продукти, той буферира разтвора, съответно подобрява освояването и оползотворяването на продуктите, които са в разтвора. Както виждате зад мен, рапицата е преди жътва. В посеви, които не са опазени от плевели, при които има вторично заплевеляване, при които се наблюдава неравномерен етажност при озряването, ние препоръчваме използването на Reguon Forte. Reguon Forte е десекант. Какво го прави предпочитан и добър продукт в десекацията? Това е контактното му действие. Това, което е на полето като добив формирано, бъдете сигурни, че ще го ожените максимално бързо, защото по този начин планирате жътвата. При едни нормални условия, 7-10 ден може да се влезе да се жени при оптимална влага. Производителите от района за пореден път се убедиха в практическите предимства на технологията за растителна защита, а също така и в много доброто развитие и заложения висок добив от рапичните хибриди. Вярваме, че през сезон 2018-2019 година производителите, които заложат на генетиката на Синджента в рапица и на растително защитните програми на Синджента, отново ще бъдат успешни. БАЕСЕФ представи на Международните полски дни в Пловдив и пълната технология в опазването на слънчоглед. Опитните земеделци знаят. Pulsar Plus е решението за цялостна защита от плевелите и синята китка при Clearfield Plus хибридите. Два силни фунгицида на БАЕСЕФ – Пиктур и Ретенго – са доказано ефективни срещу алтернарията по слънчогледа. В слънчогледа акцента и това, на което наблегнахме, е различните варианти на защита чрез Pulsar Plus в новата генетика, новата генерация растителна защита, новия подход чрез Pulsar Plus. И в крайна сметка ясно се изразиха разликите там, където е ударен добре плевели като бутрак, паламида, житни треви. Pulsar Plus се свърши отлично работата. Апелирах дори на презентацията, която направихме преди малко, че земеделските производители трябва да бъдат устойчиви в решенията си и когато решат да заложат на толкова иновативен подход и купят пролетта семена Clearfield Plus, много е важно после да продължат с Pulsar Plus, за да спазят технологията и да вземат наистина пълния потенциал на генетиката, на възможностите на Clearfield Plus хибридите. Тъй като едно частично елиминиране на плевелите обикновено се отразява върху добива. Вадили сме по-рано резултати, дори единични растения на квадратен метър от лобода, от бутрак, балур и така нататък. Дори единични растения колко силно се отразяват на добива. Тук интересното беше,
че в хибриди, които са с задоволителна устойчивост на синя китка, там където нямахме третиране с пулсар плюс, се появи синя китка. Синята китка явно мутира много бързо и дори за хибриди, които са отработени срещу нея, отработени са с устойчивост, се появяват там, където нямаме химична защита. Това е още една предпоставка да мислим за Pulsar Plus като правилно, разумно решение и срещу плевели, и срещу синя китка, и срещу цялостна защита и спазване на технологията. Тук на нашето поле логично направихме третиране с пиктор. Направихме го преди няколко дни. Правим го превантивно, но правейки го превантивно, малко като се загледаме, пак мога да ви го покажа, нали, вече беше тръгнала алтернария. Много ситничко, така по долните листа, но гледайки отдалеко посева чист, приятен, казваме, третираме превантивно, заглеждайки се по-детайлно, алтернарията се вижда по долните листа. Първоначално изглежда като пръщици кал, такива, като черни точки, последствие жълти и така нататък, подгаряне на долните листа, следващо след това и горните. Така че ние тук сме направили третиране с пиктор. Истината обаче е такава, че към момента и от тук нататък вече третирания с пиктор са много ефективни и полезни, но могат да се направят само с самоходна пръскачка. Вече слънчогледа доста прерасна, тук при нас е около 1,50 м вече. Може да се влиза само с самоходна техника. Другия фунгицид, който е силен в тази посока, е Ретенго. Всеки си избира според познанията за съответния продукт. Един си е харесал Ретенго, защото го е ползвал и в нахут и в други култури. Той е мултифункционален фунгицид. Друг си познава пиктор с годините и се третира само с пиктор. Трети оставя слънчогледа под известен риск. Каквото стане, стане. Нали, по-икономично настроените земеделци поемат този риск. Така че всеки си намира неговата технология. Нашата задача е да доставяме най-добрите решения, те да разполагат с тях, когато се налага, а оттам нататък всеки изгражда своята технология. При нас е пиктор. Тук на това поле е пиктор. Жътва на пшеница в землището на село Вишовград, община Павликени, при земеделски стопанин Петко Петков. След изключително тежката пролет, без дъжд цели 40 дни, другаде щетите можеха да бъдат до една трета от добива. Тук обаче опитният земеделец е направил избор, който е спасил посева от стреса и е позволил на растенията да развият своя потенциал. Шигеки – това е името на новия продукт от Сумитагро, който е продължил вегетацията на пшеницата минимум с 15 дни. В момента се намираме в землището на село Вишовград, община Павликени, на един масив с пшеница, който е третиран с комплекс от продукти. Преобладаващата част от тях са продукти на Суми Агро. Продукта, който ни прави най-голямо впечатление, именно е шигеки, продукт, който за първи път използвам на мои полета. Принципно работя от доста години с продукти на Суми Агро, но този продукт има невероятен зелен ефект. Предсеедно торене с азот и фосфор, след това пролетно азотно торене и започват пръсканета, хербицидно третиране, след него комплекс от микроелементи. Там вече включихме шигеки, т.е. във второто пръскане, около 15-20 април. Разликата се усети, понеже бяха изключително неблагоприятни атмосферните условия тази пролет, т.е. последният дъжд, който имахме, беше на 27 март. Следващия беше около 7 май, т.е. един период около 40 дена без дъжд. Точно е в този период вече видимо се видя разликата между посев третиран с шигеки и посев не третиран с шигеки. Там се видя огромната разлика. Не е третирания посев подгоря, започна да изгаря флаговия лист, долните зърна започнаха да абортират, не се напълниха, докато после третиран с шигеки задържа дълго време, възможно максимално време флаговия лист зелен, изхрани коса на цяло, нямаше абортирали зърна, което е показателно. Минимум 15 дена, след като на нетретираните посеви флаговия лист беше изгорял, умрял,
флагове лист на третираните после с Шигеки беше, че все още жив и продължаваше да се извършва функцията. По мои очаквания, разликата ще бъде между 25 и 30% в полза на площите третиран с Шигеки. Тоест, те ще дадат с 25 до 30% повече доев. 2018 година е богата, за съжаление, на разнообразни климатични аномалии, които бяха и показателни като пионерна година за Шигеки. Той се справи изключително в борбата с стреса при различни култури, след градушка, при овощни, при лузя, след засушаване, при различни полски култури, както е в случая и при пшеницата. Измъкна културите от стреса и земеделските производители имат шанса да получат необходимите резултати. Шигеки е един универсален фосфорокалиев тор, богат на аминокиселини, фитохормони и витамини, които идват от екстракта водорасли в този продукт. Кое е специалното? Те представляват естествена храна, която културата получава на готово, независимо в какви условия се намира тя, и дава първата хранителна съставка за нея. Изкарвайки растенията от стреса, те имат възможността да поемат всички елементи, които са необходими за по-нататъчното развитие. Дюпон растителна защита провежда демо-опит в полето на ПК Зора, село Тръстеник, за да изпита 5 варианта за приложение на нови и познати хербициди за контрол на плевелите в Царевица. Те са от листата на Дюпон и на Dow AgroSciences и ще бъдат предлагани от новата обединена компания през сезон 2018-2019 година. 15 дни след първото третиране, нека чуем коментара на Милен Борисов за отделните комбинации от хербициди, който ще ви представим в два репортажа от демополето в Тръстеник. Пръскането изведохме на 28 май или днес е 15 ден след третиране на този посев. Момента, в който третирахме по отношение на културата, беше 5-6 лист. По отношение на преобладаващите плевели в момента на третиране, от широколистен тип имахме татул, лобода, свиница, черно куче грозде и в по-малка плътност паламида и поветица. От житния спектър основно преобладаваха балур от ризоми, коштряло и в по-малка плътност троскот. Започвам с продукта Риго. Тук на това поле той е внесен на регистрираната доза от 33 грама плюс 0,1% разтвор на Трент. Ариго е хербицид за смесен тип за плевеляване, готова комбинация. В неговия състав влизат три активни вещества – мезотрион, никосулфурон и римсулфурон. Продукт, който така можем да определим като изключително селективен продукт, тъй като неговата противошироколистна съставка е мезотрион, а тя се характеризира с много добра селективност прямо царевица. Това обославя и широкия период на приложение от 2 до 8 лис. Като друго предимство на мезотрион, това е, че той дава едно изключително добро почвено действие спрямо широколистните плевели, което свежда до минимум риска от вторично заплевеляване с плевелите от този спектър. При житните плевели имаме две противожитни активни вещества. Това са никосулфурон и римсулфурон. Уникалното при тази комбинация е, че двете противожитни активни вещества нанасят удара, така да се каже, в различен интервал от време, което способства за един по-дълъг период на хербицидно въздействие и респективно сигурен и безкомпромисен ефект спрямо балура от ризоми и коштрявата. Към момента в парцелката с Ариго се наблюдават доста добре проконтролирани и широколистни и житни плевели с характерното избелване при широколистните, което е следствие на мезотриона и антоцианово оцветяване при житните плевели. Другия продукт, който внесохме в опитното поле, е Principal Plus, хербицидна комбинация, която Дюпон растителна защита предлага на своите клиенти от няколко години на пазара. Отново тройна комбинация,
системен селективен хербицид за смесен тип заплевеляване със съдържание на три активни вещества – никосулфурон, ринсулфурон и дикамба. Това, което е характерно за Principal Plus, е, че между трите активни вещества се разчита на един много добър синергизъм, на едно много добро взаимодействие, което прави продукта едновременно агресивен спрямо проблемните плевели в царевицата и селективен спрямо културата. Отново двете активни вещества, нико и римосулфурон, са насочени спрямо житния спектър от плевели, но тук противошироколисната активна съставка е дикамба. По тази причина периода за приложение по отношение на култура на царевицата е ограничен до 6 лис. Тук е приложен в регистрираната доза от 44 грама на декар, отново с 0,1% разтвор на тренд. Principal Plus така се справи отлично и наблюдаваме отлично проконтролиране както на широколисните, така и на житните плевели. Интересното при него е, че освен на изключително широкия спектър от проблемни плевели в царевицата, които контролираме, то е и в една по-такава специфична формулация на гранулите, която се казва SX. Това са подобрени гранули и те са подобрени по три показателя. Първото е, че те са по-бързо и по-лесно се разтварят в работния разтвор. По-бързо се усвояват активните вещества от проблемните плевели, т.е. очаква се един по-бърз инициален ефект. А също така SX формулацията дава и стабилност на работния разтвор във времето, което ще рече, че по една или друга причина, ако се наложи техниката да бъде пребрана с част от работния разтвор, спокойно той след 5 до 7 дни може да бъде използван в полетата с царевица, без да нарушава своите физични и химични свойства. Вярвате ли, че това поле с пшеница е било потопено във вода до началото на април? По нищо не личи, че тук е имало и богат набор от плевели в ранна пролет. Атлантис Флекс и Секатор са стопирали плевелите. Прозаро, Солигор и Фалкон са гарантирали защита от болестите. Мирослав Лазаров, представител на Лазаров Агро, е категоричен. Струва си да дадеш пари за качествена растителна защита. Полето, което виждаме, е третирано с продуктите на Bayer, като за първо третиране съм ползвал продукта Прозаро. Него съм го ползвал в началото на месец април. Когато дойдехме в началото на април на полето, то беше цялото наводнено. Имахме силни притеснения, кога ще влеземе да го работиме и дали ще стане нещо, чудехме се какво да правиме с колегите от нашата кооперация. Но решихме да го изчакаме. На 15 април горе-долу можеше да се влезе с наземна техника и решихме да вкараме продукта Прозаро. Когато дойдехме на полето, видяхме силно заплевеляване от лисича опашка и див овес. Тогава ми препоръчаха продукта Atlantis Flex, който аз не съм пробвал до сега и се доверих изцяло на тяхното мнение. Напръскахме продукта Atlantis Flex в доза 30 мл комбинирано с секатор на 7 мл. И след една седмица, когато дойдохме на полето, видяхме, че продуктът работи добре и плевелите, когато сме ги напръскали, там са си останали. Нивата започна да расте и видяхме разликата от напръскано и ненапръскано, тъй като направихме една контрола, за да видим какво ще се получи и дали е добър препарата. Да, наистина добър е. Днес го виждаме в днешни дни. Препаратът е добър. Плевелите вече стояха, дето ги бехме напръскали, а пшеницата си растеше и видяхме едно доста по-добро поле. Какво наложи прилагането на най-новия ни хербицид Atlantis Flex? Наличието от този букет плевели наложи използването на хербицид Atlantis Flex заедно с комбинация с секатор. Защо предпочетахме тази комбинация? Всички знаем, че нашите препарати, хербицидите специално, са силно агресивни към плевелите и много меки към културата. До последно тази пшеница беше във вода,
и независимо от прилагането на двата хербицида, както виждате, няма поражение върху пшеницата и посева е чист от този набор от плевели, който е много агресивен. Поветица, киселец, лайка, райграс, лисича опашка, свиница. Това са все плевели, които затормозяват културата и няма възможност да даде свой потенциал от добив. След 25 дни трябваше да третираме с второ пръскане. Нямаше нужда, прозарото си беше свършил перфектна работа, но за наша застраховка решихме да ползваме продукта Солигор. След 15 дни дойдехме на полето да видим как се развиват нещата и видяхме леки заченки на кафява ръжда. Отново се посъветвах с колегите от Байер, те им препоръчаха Фалкон. Фалкон на 70 мл, влезахме, напръскахме полето и към момента нямаме никакви вредители, неприятели от болести и за мен това поле е перфектно. Ето днес виждаме полето зад мен, 7 юни. Виждаме полето е здраво, хубаво, изчистено от вредители и болести. И се стягаме за жътва. Аз се доверих и използвах и цяло продуктите на Байер. И сега виждам каква е разликата и няколко дребни пари, де-факто сега се оказаха печеливши. Жътвата на пшеница в полята на кооперация Съгласие в село Слатина, област Ловеч, е в разгара си. Тук добре се грижат за културите, не се скъпят да ги подхранят и опазват по технологиите на модерното земеделие и това се отплаща. Така мислят в Слатина. Заслужава си да туриш и пръскаш с качествени препарати, щом женеш след това по 700-800 кг от декар. Като гледаме тези жита, сметката и тази година ще излезне и кооперацията ще спечели от своите правилни решения. А те са в полза на иновативните продукти на Тимак Агро и не за първа година. Още от есента тук са започнали с качествените торове на компанията, а на пролет са продължили с биостимулаторите. В момента се намираме на блок с пшеница, който се равнява на 200 декара. На конкретното поле е използван евросериал MPPA Duo 1024 плюс 20% сяра, като председмено торене в доза 23 кг. Характерно за това поле е, че пшеницата беше засята малко по-късно, на 16 октомври, където обработките не бяха от най-добрите, но за сметка на това пшеницата стартира много добре, разви доста добър корен, което беше още на есен предпоставка за доброто и презимуване. Влезе в зимния си покой с много добре развита коренова система. Съответният евросериал е препоръчан заради това, че в самия продукт съдържа патентованите комплекси MPPA и Duo. Подчертавам Duo-то, защото той спомогна за равномерния и добре гарнирания посев. Той стимулира покълването и поникването. Патентованият комплекс MPPA подпомага да бъдат защитени внесените с продукта хранителни вещества и да мобилизира същевременно наличните в почвата хранителни вещества. На малко по-късен етап беше третирано с нашият листен биостимулатор Fertilider Reim. Той беше препоръчан заради промените в климатичните условия. Редуваха се топли дни с студени нощи, което беше предпоставка за промяна в развитието на самата култура. Работим около 21 000 декара земя. Основните култури са пшеница, ечемик, слънчоглед, царевица, рапица, грах и нахут. Аз съм в кооперацията председател от 8 години. Стимах работа около 5-6 години. За мен продуктите са хубави, ефикасни. А полето, на което се намираме, предсидбено съм използвал на Тимак Евросериала 1024 плюс
20% сяра и 1% бор. А това беше есеното подхранене. Пролетта съм подхранил два пъти за самонива селитра. Използвал съм листния тор рейм на тимък, 100 грама на декар. Използвал съм фугицидно пръскане два пъти и това е до жътва. Мисля, че посева е добре гарниран. Очаквам да свършим блокчето и да видим какво ще пусне. Сам казахте, че тези продукти са малко по-скъпи. Какво ви кара да продължавате вече толкова години да ги използвате? Еми, защото ефекта си го има, нали? Малко по-скъпо, но като жънеш по 7-800 кг, значи то се изплаща. Така че заслужава си, продукти заслужава да се ползват. Петю Христов е известен земеделец от Червен бряг, който всяка година внимателно преценява с какво да засее своите полета. В рапицата изборът му е хибридът акварел на Euralis. Дали това е случайно? Фермерът твърди, че акварел е добър хибрид на добра цена и напълно отговаря на неговите цели. Казвам се Петю Христов, обработваме около 22 000 декара земя в землището на село Рубци, село Радомирци и село Ракита, община Червен бряг, област Плевен. С рапица, първата рапица съм насял 2001 година, имаше един сорт тогава, Елвис, и от тогава няколко години пропуснах, но тук от няколко години гледам рапица. Преди две години реших да гледам Клирфилд рапица, поради проблема ми с власатка, който се яви напоследък, може би от затоплянето ли, беше проблем в Южна България, в момента вече е проблем в Северна България. Единствено, рапица може да се отглежда без проблеми с Clearfield технологията, когато имаме власатка и други плевели, с които не можем да се справим. И реших да отглеждам, попитах най-напред доставчика за най-евтината рапица и той ми каза, ето това е акварел на Euralis. По миналата година сложих още 4 хибрида на други компании. След това при жътва установих, че акварела е най-добър добив. И тази година само акварел имам на площ от 2600 декара. Също насадил съм децибел на малка част, която да го изпробвам и ако добре, пак на фирмата Euralis. До година ще бъде включен и той в портфолиото ми. Засаждам го с 50 000 бройки на квадратен метър, като очаквам да ожена към 35, 28, 30, 35, на различните места, поради това, че есента беше много суха, не можа да никне много добре. След това паднаха малки дъждове, които провокираха част от растенията да поникнат. След това другите, чак при големите дъждове, поникнаха и така после остана рядък. С клерандата минахме, напръскахме много добре, но където беше по-редка рапицата, там пролетта излезна подрумчето и глушина. В момента има малко подрумче и глушина, които като се напръскат с препарата за обезлистяване на рапицата, те ще загинат и те и няма да има големи проблеми при жътвата. Не мога да преценя какъв ще бъде добива от тази година. Миналата година имах 350 кг добив за моите сиви горски почви, кисели 5-5,5. Това е един добър добив от рапица. Надявам се тази година да бъде малко по-добър, може би. От Euralis при мен идва господин Стоян Милев. С него често обикаляме посевите, обсъждаме начини на технология и други неща. Доволен съм. И най-много съм доволен от това, че тяхната рапица, едно, че е много добра, другото, което е най-евтината на пазара. Това са двете най-добри неща. На 26 юни имаме вече и резултатите от жътвата на двата хибрида на Euralis в масовите посеви на Петю Христов. С радост ви ги съобщаваме. Акварел е дал 350 кг от декар среден добив, а децибел –
360 кг зърно декар. Ето как хибридите на Euralis напълно оправдаха очакванията на фермера.